Чакай сега. С Биляна сте имали връзка? Тук не трябва, изтървахме се тежко. Хубаво ти стана. Да, имали сме. Това принцип, брат, не го казвам, защото не знам тя дали иска да го казва. Разбираш, мен не ме... Хората го подозират. Въпросът е, че никой не е станал с топките и си каже, да, аз съм имал нещо с този човек или не, няма съм с този човек. имали сме. Тук сега се изтървахме тук на твоето предаване. Много благодаря за което. Не, идеята на този подкаст, идеята по-навътре да говорим истината за истинските неща. Да, бе, аз нямам проблем, обаче човека отсреща не съм го питал дали иска да го казва, дали сега ще му стане неудобно, никой не го знае. То е минало, предполагам. Да, бе, то е свършило даже. Забавлявали сте, били сте на една сцена. Тя не е като да не е показвала близост с теб и то на сцена. Да, бе, така, то се е ясно, да, просто не знам, нали, да. Разбирам те от това, няма да задълбочавам, а поне влюбен ли си бил? Да, бе, това ми е първата любов, няма да лъжа. Тя ти е първата любов, да, Биляниш? Никога не съм, аз даже приятелка не съм имала, тя ми е първата и приятелка. Сега, ако кажеш, че ти е била и първата и си бил 10 не, изкара ти, това са глупости. Просто ни в Бургас всички са мега долни миндили, наркоманки, гнусни, миризливи, казвам ти го с ръка на сърцето, всички сте долни бокуци от Бургас. Да, казвам ти го, брат, казвам ти го, наистина приятелка от Бургас, никога не съм имал.